Здравейте, прекрасни хора! Вие сте с минутката на психолога и с мен Пепа Пенева. Днес ще започнем нашият епизод, използвайки въображението си, но преди това, ако ви харесват видеята, които публикувам и считате информацията за полезна, не се колебайте да натиснете бутон абониране и да кликнете върху камбанката, за да получавате известия, когато публикувам ново съдържание. И така, нека да се върнем към този когнитивен процес въображението. Представете си двама души, съкратени от работа в един и същи ден. И двамата си отиват към вкъщи. Първият върви и си мисли: това, което ми се случи, е ужасно. От утре съм без работа. Ами сега какво ще правя? Къде ще си намеря работа? Толкова е трудно днес да си намериш работа. Човекът е отчаян, обезсърчен. Тревожност е сковала в студ душата му. Другият човек също върви към вкъщи и си казва: да, от утре съм без работа. Неприятно. Вярно, не е лесно човек да си намери работа днес, но пък какво? Станалото станало. Всяко зло за добро. От утре ще се опитам да направя онези неща, за които до този момент не ми оставаше време. Например, ще запиша курса, който все отлагам. Кой знае, може това да е новото ми амплоа. Какво се случва? Докато първият човек не може и не иска да приеме случващото се, или по-скоро приема ситуацията като катастрофална, той чувства гняв, тревожност, фрустрация. Забележете, вторият човек възприема ситуацията като ново начало, като предоставена възможност да продължи да се развива в професионално отношение в посока различна от досегашната, и това му носи известно успокояване. Той е на принципа: ако животът ти поднесе лимон, направи си лимонада. И тези негови разсъждения включват и задействат принципа на надеждата, който принцип му носи увереност и спокойствие за бъдещето. Какво забелязвате? Най-вероятно това, че и в двата случая ситуацията е еднаква, но преживяванията на двамата герои като реактивен отговор на тази ситуация са различни. Единият я преживява като катастрофална, а другият като възможност за промяна. Няма как да не си зададем въпроса: защо се случва това и от какво зависи? От примера стана ясно, че двамата си казват различни неща. И това е така нареченият вътрешен диалог. Именно вътрешният диалог, който водим със себе си, определя в най-голяма степен настроението и чувствата ни, и ако той е негативен, поражда тревожност. А самият вътрешен диалог или монолог е толкова незабележим, че дори не можем да го уловим. Толкова бързо си казваме нещата, че дори не им обръщаме внимание, защото вътрешният монолог е автоматичен. Затова, когато в терапевтичните сесии попитам моите пациенти и клиенти: преди да се почувстваш, например, тъжен, ядосан, разочарован, гневен, какво се случи и какви мисли минаваха през ума ти? Автоматичният отговор, който следва в голяма част от случаите, е: нищо не мислех. Абсолютно нищо. Просто паникатаката, безпокойството, тревожността
или каквато е там симптоматиката, ми дойде ей така, от нищото. Мили мои, от нищо не се получава нещо. Има си причинно-следствен закон и той работи. За да има конкретна ситуация или някакъв проблем, то той е провокиран от стимул. Стимулът може да е външен, т.е. от външната среда, но той поражда мисли и за да се роди тревожност, то тези мисли са негативни. Именно те са толкова автоматични, че ние даже не успяваме да ги идентифицираме. И впечатлението, което остава в нас е, че ситуацията влияе директно върху емоциите и чувствата, които изпитваме, и тя ги поражда. Но това е само на пръв поглед. Истината е, че в основата на чувствата стои нашата оценка и мислите, които казваме на себе си за случващото се. С една дума, между събитието, което се е случило, и нашият отговор на ситуацията, чувствата ни, стои трети компонент и това е нашата интерпретация на случващото се. И тъй като много често до тази дълбока и важна истина се достига бавно, ние сме склонни да обвиним за емоциите и чувствата, които изпитваме, някой друг или нещо друго. Но истината е, че отговорността за появата на нашите чувства е изцяло наша, независимо от ситуацията. Защото мислите, които имаме по повод на случващото се, оценката, която даваме, задейства нашата емоционална реакция. Да си припомним примера, който дадох в началото. Вътрешният диалог на единия човек беше негативен и той го доведе до състояние на тревожност. А вътрешният диалог на втория човек беше по-оптимистичен и той го доведе до баланс и спокойствие и до решение да вземе живота си в ръце и да продължи напред. Моята препоръка към вас е, тъй като негативният вътрешен диалог поражда тревожността, на първо място идентифицирайте негативните мисли. На второ място казвайте добри неща на себе си, за себе си. Разказвайте си добри истории за вас самите. Имайте добра визия за едно велико, пълно със смисъл и съдържание бъдеще. Мечтайте цветно и красиво. Не давайте обем, не давайте пространство в ума си на негативните мисли, защото те са заразни и притежават способността да привличат още и още от същия тип и това утежнява емоционалното ви състояние. Това беше всичко за днешния епизод. Ако ви харесват видеята, които публикувам и считате информацията за полезна, не се колебайте да натиснете бутон абониране и да кликнете върху камбанката, за да получавате известия, когато публикувам ново съдържание. Благодаря ви, че бяхте с мен. Бъдете здрави и до скоро!